Днес ще си говорим за калориите и за порционния контрол, тъй като по мои наблюдения повечето хора, които са нови в фитнеса, но имат някакво желание, макар и не много голямо, да влезнат във форма, като чуят, че трябва да си следиш калориите, да си мериш храната поне в началото, слагат си една бариера, един филтър имат в съзнанието и си казват: о, това е много сложно за мен, къде ще се занимавам да си меря пилешкото филе и да си изчислявам калориите и дали съм в дефицит, дали съм в излишък и така нататък. Повечето хора до там спират. И това е една част от хора, които имат някакво желание, но може би го нямат себе си чак пък до такава степен да се вглъбят в изграждането на своето меню. И поради тази причина има и други начини, чрез които може да следите храната, която приемате, тъй като храната, която приемате, чисто и просто е енергия. И ако приемате по-малко енергия, отколкото изразходвате, вие ще горите калории. Какъв е начинът за определяне на порционния контрол и на количеството храна, което приемате, без да смятате калориите? Начинът е следния. Използвате си ръцете. Какво значи това? Това означава също така, използвате си ръцете и използвате фастинг, за който ще говоря накрая. Значи, какво значи, че си използвате ръцете? Това значи, че за всяко основно хранене, и аз препоръчвам да имате между 2 и 3 основни хранения, златният стандарт е 3 основни хранения, за всяко основно хранене да имате количество протеин, което да е равно на вашата длан. Тоест, ако имате 3 основни хранения през деня, и ако едете месо, прино, пилешки гърди, едната порция, и моите длани между другото не са стандартните длани, количеството от протеин трябва да е равно горе-долу на око, колкото вашата длан. Всяко основно хранение, първото хранение може да е телешко, второто хранение може да е пилешко, после пуешко и така нататък, риба, но протеина да е колкото вашите длани. Зеленчуците, всяко основно хранение трябва да има количество зеленчуци, горе-долу, еквивалентно на вашите две шепи. Тоест, ако имате пилешки гърди, колкото вашата длан, и порция, примерно домати, краставици, броколи и така нататък, колкото двете ви шепи, вие имате едно основно хранене. Ако искате да добавите пъстъчено масло, бадемови, има всякакви пасти там и дори зехтин, за течните форми на източници на мазнини ползвате една супена лъжица като мерител, която има 130 калории, т.е. една супена лъжица зехтин има около 130 калории, една супена лъжица друго някакъв вид олио пак има 130 калории, защото олиото по принцип е само мазнини, а те имат по 9 калории на 1 грам, на 1 милилитър. Ако искате да ползвате нещо, което е под формата по-твърдо, под формата на фъстъчно масло, ползвате за мерител вашия палец, т.е. един вид образно загребвате от буркана количество, което е равно на вашия палец. Това е за основните хранения, когато искаме да се изчистим, когато искаме да свалим излишните подкожни мазнини, висок протеин и въглехидрати под формата на зеленчуци. Сега, ако искаме да качваме килограми, ползваме отново, това е по-скоро за мъжете, ползваме отново размера на нашата длан за протеин, но вкарваме и комплексни въглехидрати в размера на нашия свит юмрук. Тоест, може да имаме едно парче пилешки гърди, равно на нашата длан, и порция ориз, равна на нашия свит юмрук. Сега, в зависимост от това колко килограма трябва да качим, в зависимост от това каква активност имаме, може да имаме две основни хранения с месо и комплексен въглехидрат, но може последното хранене, третото, да е с месо и две шепи зеленчуци. Сега това са вече всички тези неща са, те зависят от вашите цели, от вашия индивидуален метаболизъм, но основната идея е тук да мерите храната и да имате някаква последователност, без да изчислявате калории, без да правите бакалски сметки и така нататък. Сега, след трите основни хранения или между 2 и 3 основни хранения, зависимо с колко сте активни, може би за жените важи 2 основни хранения, за мъжете 3. И зависимост от това какво тренирате, нали. Ако тренирате с тежести, ви трябва повече основни хранения, повече протеини и така нататък. За между храненията или тъй наречените закуски, имате 3 варианта. Първият вариант е някаква порция плод. Дали ще е една ябълка, дали ще е един портокал, дали ще е грейпфрут, дали ще е праскови, дали ще е праскова, дали ще са две малки кайси и череши. Отново, ако са череши, трябва да са плодовете, които може да измерите с шепата, са горе-долу ягоди, череши, колкото една ваша шепа, не две. Една за междинно хранене. Иначе ябълките нормално. Една ябълка, един портокал, предполагам, че ме разбрахте.
Това е едната междинна закуска. Втората междинна закуска задължително трябва да съдържа здравословни мазнини. Това означава ядки, бадеми, лешници. Това са ми на мен любимите. При тях обаче не ползвате една пълна шепа, а ползвате една половин шепа. Половин шепа ползвате, свита. При свита шепа това е размера на междинното хранене за здравословни мазнини. И задължително трябва да имате една порция млечни. Т.е. тук станаха 6 хранения, като не е задължително всеки ден да имате от 6-те, но се старайте млечните да ги вкарвате всеки ден и да си избирате зависимо от това колко мазнини имате в парчето протеин, дали плодове като друго междинно хранение или ядки. За млечните пак може да измервате млечите с една чаша 300 мл прясно мляко без лактоза, както аз приемам, полубезмаслено. Примерно може да е един скир натурален, може да са два скира плодови, може да е една моцарела, полубезмаслена скирела, има един продукт в Lidl, а може да е зърнесто сирене, пак полубезмаслено от Lidl. Имате изобщо много варианти, но задължително трябва да имате и млечен. Млечни, протеин и избор между плод, плодове и ядки. Но млечните и протеина задължително. Това е за порциите. Сега, относно фастинга, фастинга тук може да, и тези от вас, които не знаят какво е фастинг, фастинга представлява разделяне на периода, на нашето денонощие, на период от часове, в който не приемаме никакви калории, т.е. приемаме само вода, кафе, чай и други подобни течности без калории. И на период на хранене, през който приемаме всичките си хранения. Тоест стандартният фастинг е 16 на 8. 16 часа никакви калории, 8 часа приемаме всичките си калории. Разбира се, не наведнъж. И разбира се, трябва този прозорец все пак да се пази достатъчно дълъг, да можем да си изядем нормално храненията, а не да бързаме до края на прозореца да ги изядем и да се задавим. Нали? Фастинга е подходящ случая, без да си мерим калориите, защото той ни дава една структура. Примерно, ако тренирате сутрин, може да тренирате сутрин на гладно. Когато тренирате сутрин на гладно, горенето на мазнини, всеки знае, че е по-ефективно. Защото когато в системата си, в системата ни инсулинът е нисък, мастните киселини по-лесно се мобилизират и след това, ако вкараме и упражнение, се горят. На английски оксидират се, окисляват се мастните киселини по-лесно. И за това е добър вариант, ако ползваме фастинг, тренираме на гладно. Сега някои хора ще кажат, не, тук ще изгориш много мускул. Ами аз тренирам цял живот, когато мога, на гладно и не съм изгорил повече мускул, отколкото бих имал, ако не тренирах на гладно. Така че може да тренирате на гладно, стига да не ви става лошо, да не ви пада кръвната захар и това да е проблем, но тук отново имаме индивидуални особености. Така че и хубаво е, когато, в зависимост как си нагласите прозореца, той може не само да е 16 на 8, нали, може да е 18 на 6, може да е 20 на 4. Колкото е по-дълъг, толкова по-голям ефект ще имате от гледна точка на топене на излишните подкожни мазнини. Да тренирате на гладно и да стоите повече периоди, по-дълги периоди през деня без храна. Тоест, това е общо. Защото ако имате въпроси, задавайте ги отдолу. Но самата идея е да имате някаква структура. Сега вие може да почнете с 3 основни хранения и 2 междинни или 3 основни и 3 междинни през периода на хранене и да си причините, че на вас са ви много тези като калории, да намалите на 2 основни, да стигнете до 2 основни и 2 междинни хранения. По този начин вие си намалявате калориите и вътрешно усещате дали са ви достатъчни, дали не са ви. Един от знаците, че сте в дефицит, например, е няколко пъти на ден да почувствате лека форма на глад, нали, че ви е празен стомаха. Всъщност това чувство идва от производство на грелин, един хормон, който се отделя, когато предизвиква точно това чувство на глад. Разбира се, това не значи такъв глад, който не знаете, вече ви се мрежи пред очите и не знаете къде се намирате. Но това е една друга индикация, че сте в дефицит. Няколко пъти на ден да чувствате лек глад. Това е. Надявам се да съм ви бил полезен. Знаете, абонирайте се, ако искате, пишете имейли, giveaway, има още книги, за който иска, пращайте ми адрес до еконт, име и телефон и ще получите книга с подпис. Чао!